Добре дошли в моя канал! За днес ягодова наслада. Приготвяме блат, като меля лешникови ядки в блендер, заедно с какаови бисквити. Те могат да бъдат и с друг вкус, без значение. Важното е това да е основата за блата. И така, като ги смеля добре, започвам добавянето на пчелен мед. Така блата става по-лепкав и изглежда по този начин. След това трябва да разбия млечна сметана или сладкарска и отделно смесвам цедено кисело мляко с лимонова кора и малко лимонов сок. Така десерта става много приятен с аромата на ягоди, които ще сложа по-късно. Така цеденото кисело мляко смесвам с захар и разбивам. Смесвам цеденото мляко заедно с сметаната. Това е основата на десерта. Остава само да нарежа пресни ягоди и в чаша или купичка да сложа от вкусния лешников блат. Редим пресните ягоди и след това слагаме от крема. Накрая слагам още ягоди и за финал поръсвам с смлени бисквити. Накрая може да се декорира с листенца бусинек.